полуфиналист в турнира за Купата на България. Всичко това обаче преминава през преодоляване на Васил Симеонов. Да видим Педриньо срещу Симеонов. Изпълнение на Педриньо. Васил Симеонов докосна топката. Не успя обаче да отрази изстрела на осмицата на ЦСКА 1948. И по този начин първо попадение за бразилеца с фланелката на ЦСКА 1948. Дълбоко в продълженията 3 минути преди техния край всъщност. Педриньо прави така, че ЦСКА 1948 да е на една крачка по-близо в сравнение с Арда от полуфиналите в турнира за Купата на България. Успя да докосне топката Васил Симеонов, не обаче и да отрази изстрела на Педриньо, нещо, което